Искам някаква много яка музика сега. Някаква разтръсваща песен. Those roads I built, baby, they tumbling down. That you didn't even put up a fight, that you didn't even make a sound. I'm the one to let you in. Never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had to break. Hello, honey. Who are you? Io sono Martina. Сала Мартина. Казвам се Мартина. Откъде си? Vengo dall'Italia, da Roma. Идвам от Рим, от Италия. Обичам Рим, обичам Рим, обичам Рим. Рома Капут Мунди. Salve a tutti, sono Martina Di Marco, ho 24 anni e vengo da Roma. Il mio rapporto con la Bulgaria nasce grazie alla compagna di mio padre, lei è bulgara, viene da Burgas. Grazie, diciamo, al fatto che lei è una persona molto appassionata del suo paese, ho avuto modo anch'io di appassionarmi in questi 10 anni in cui la conosco. Ho visto la Bulgaria più volte e me ne sono innamorata. Lei sono tipo 10 anni che cerca di convincermi a partecipare. È stata lei ad iscrivermi insieme a suo fratello al The Voice of Bulgaria. In Italia il percorso l'ho trovato molto più complesso. Ho sempre avuto difficoltà, ci sono state tantissime delusioni. C'è moltissima apparenza e poco cuore. Cercano molto più l'apparenza, che mi hanno portato a credere che forse dovessi provare altrove, cercare di lanciare un messaggio anche fuori da lì. Аз се казвам Дара и много те харесвах и затова се обърнах първа. Не, че има някакво значение. Абсолютно има значение. Може би те са приписали от мен на теста и затова се обърнаха след това. Да, ние преписваме от теб постоянно. Не знам дали са били толкова уверени, но аз съм 100% уверена в теб и в твоите умения. Плюс това, аз също имам общо с Италия. Миналата година направих една песен с един италиански диджей. Ходих на доста големи фестивали, които ти вероятно знаеш.
Та ще ми е много приятно с теб да отидем заедно до Италия точно на същите места. Там ще имаш възможност да запознаеш с много готини артисти. И знам, че така, колеги, обаче просто ще се взема в моя отбор. Изпълнението ти беше много емоционално. Така завихри накрая, че направо ми отвя главата. И те очаквам тук, в отбор Графа. Италия, България. Ти демонстрира впечатляващ вокален контрол и диапазон. Ти имаш собствен стил и разпознаваемост. Аз ако затворя очи и чуя само една фраза от теб, ще знам, че си ти, без да те виждам. Ще съм много щастлива и привилегирована, ако избереш да дойдеш в моя отбор. Тогава, заедно, след като вървим към финал и го вземем, може да отидем на Сан Ремо. И аз Пак приписваш! твоята публика там. Пак приписваш, Мария! Аз съм отличничка, без да преписвам. Ами, защо тогава казвате неща, които аз вече казах? Ема ти не каза за Сан Ремо, аз го надградих. Така че много ще се радвам да дойдеш в отбор, Мария. Сега да кажа и аз нещо. Ужасно ми харесва твоята емоционалност. Повече от всичко друго. Имаш много добра вокална техника. Моят отбор традиционно побеждава, а пък ти си един готов победител. Традициите не са това, което това нещо. Това е някъде в миналото. Но гледаме историята, аз също съм печелила, така че може да спираш тук при мен. Ама и аз съм печелил, бе, хора. Само аз не съм, защо да не спечеля с теб? Чакай малко, това Мария го каза на всеки трети човек, не трябва да вярваш. Ти може да си първия участник спечелил в отбор Мария. Окей. Имаш 10 секунди да решиш кой е твой треньор. Иван. Магия. С магия. Мартина е супер. Тя има море от глас. This is the road to winner. И най-важното е страхотно емоционална по италиански. Това е изключително ценно попълнение в моят отбор. Циментирания, асфалтирания път към победата. Трамбован път, отъткан от много стъпки. Всичките така ги залъгваш. Estremamente emozionata. Penso che la mia testa in questo momento stia esplodendo. Sono stata presa.